И така, зрителите ми, Nexus днес правя нещо малко по-ново. Защото днес започвам с уроците на 3D Max. Мисля, те са към 4-5, защото смисъл аз ще покажа доколко аз се знам. Това е, както виждате, Autodesk, Autodesk 3ds Max 2012, нали, 64-битова версия. Като за начало ще ви обясня всичко. Програмата не е трудна, в смисъл доколкото аз съм я научил. Ще започна да ви обяснявам. Това тук, цялото смисъл, този квадрат, това е работното ви поле. Ето от този квадрат, ето тук, който е поставен в този кръг, натиснете от едната му страна, можете ето така да го завъртите, можете да сложите топ, можете от bottom, back, left, front и right. Ако искате да върнете първоначалния оглед, просто натискате тази къщичка тук и виждате така се връща. Също така можете да използвате ето тази ръчичка, ето тук, която е Palm File, в смисъл третата на последния ред. След като я натиснете, виждате, можете така свободно да си местите. Но така да започваме с урок. Всички обекти, които можете да вграждате или да поставите или да слагате, в смисъл да изграждате, след тук от дясно, тук имате бокс, sphere, цилиндър, торус, teapot, cone, geosphere, tube, pyramid, plane. Принцип най-лесно, с което може да започнете да случите е бокс, но преди да ви покажа, ето тук има, виждате, всякакви extended primitives, compound objects и тук всякъде има blue mesh, смисъл за тях тук ще обясня, се започвам с стандарт primitives. Ето, това е първото бокс. Виждате, значи как се черта елементарно, натискате с мишката един път, влачите докато не се получи нещо ето такова и просто след като го сложите на точните размери, пускате и виждате, можете нагоре и надолу да го регулирате и правите, например, нещо ето такова. Това е началото. Може да направите сфера. Тук си избират, както ви казах, цилиндър, виждате. Торус, това е торус. Принцип, поничката. Типът, това е чайник. Конус, виждате, т.е. да, ето, като дадете нагоре можете да го правите като маса, като дадете надолу можете да го направите като остра фигура, конус, геосфер, това е така сфера, пак само че гео, тюб е тюба, нещо като туба ли, да, това е тюб, тръба, Pyramid, всички знаете, че това е пирамида, виждате. Така. Така и последното, което е, това е Plane, виждате, смисъл това е нещо като работно поле. Но така, ето това са всичките от стандарт примитив, с които ще работим днес. Но аз ще започна нов вид, защото вече прекалено неща направих. И сега ще ви покажа откъде можете да ги мърдате, завъртате или смалявате. Натискаме ето тук на New Scan. No и OK. Аз след малко ще ви покажа едно нещо, което аз съм разработил и още там едни модели, които не съм ги правил аз, но в много ги просто си качих от компютъра училище, защото аз изучавам това в момента. Виждате тук, например, слагаме бокс. Слагаме ето на толкова, на 4 квадрата, слагаме го нагоре и първата опция, с която може да... Значи, в принцип, ето тук са главните 4. Това и това. Това са главните 4, които ми изучихме сега. С това маркират обект. Виждате, ето така се отмаркира, разбира се. Това маркират ето така обект. С това можете да го местите само като натискате тази стрелка на тук или на тук. Така, опа, нещо така, оправи се тази стрелка и на тук или на тук и с Z нагоре и надолу местите, виждате така, как става всичко. Но много е важно да, преди да почна мисля,
поставили точно мишката на тези стрелки, защото иначе може да стане нещо, в смисъл да го преместя на където не трябва. Следващата опция, това е ето тази, в смисъл завъртяната стрелка. Има три възможности, отново същите. Значи, когато натиснете на жълтото, ви го завъртите ето така и можете да си го въртите колкото си искате. Когато натиснете на червеното, което е това, го завъртате ето така, колкото си поискате. Между другото, да, мишката, виждате какво му... Виждате, че колкото пъти искате можете да направите да ми е през монитора. Така, само да го завъртя. И с последното зелено, виждате, го завъртате на тук, ето така. Така, ето и това е последното. Виждате този триъгълник. Значи, в принцип, ето това ще ви се прави тук също, същата мишка ще ви стане. Като го сложите ето тук, ако дадете на тук, ще стане така. Ако дадете на тук, ще стане така. Ако дадете на тук, ще стане така. За да го оголемите или смалите, просто трябва да дадете точно в средата и да светнат трите части. След което дадете нагоре, за да се оголеми, надолу, разбира се, за да стане по-малко. Така, сега ще ви покажа. Сега първо ще вкарам няколко работи, за да ги видите. Ето, вкарам го тук, аз по-късно ще ви покажа, защото не ви трябва. Виждате аз тук колко много имам, ето това са 3D Models, това са модели, значи, ето сега тук има Sports Vehicles, как иде. Сега ще ви покажа по-скоро Buildings, така. Има Eiffel-овата кула, разбира се, така сега слагаме Eiffel-овата кула. Но преди да сложим, виждате тя колко голяма излиза. Натискаме тук, натискаме на този, в смисъл натискаме на самия обект и смаляваме докато не стане някъде толкова голяма, след което не, това не е точно така. След което с тези стрелки просто си местим ето така. Виждате, че тук всичко става в сянка. След което изтрираме само този обект и слагаме надолу Eiffel-овата кула, поставяме. Да, личи си, че не е точно на място. Ето сега е на място. Така, само да вдигнем малко. Ето, идеално. Значи това е Eiffel-овата кула. Виждате, че има и още други модели. Има Golden Gate, операта в Сидни, парламент, Skybridge. Всъщност това трябва да го видя кой е Skybridge, защото не съм го ползвал. Но виждате колко малко го прави този мост. Така, ето го, виждате, аз искам да го направя малко по-голям, ето. Виждате, това е мостът. Сега ще ви покажа един мой проект, който аз вчера направих за около 15 минути. Така, ето, това е моят проект, който аз вчера набързо направих. В смисъл, това би трябвало да е някакво летище, както виждате. Сложил съм тук някакво министерство или колкото... не знам, правих някакви прости, виждате, тук съм сложил самолети. Така, сега ще ви пуснето, виждате, така пак само панорамна гледка. Виждате тук дам на Play Animation и виждате, този най-малкият самолет тъпоти прави. Но просто вчера ми беше скучно. Но това ви обкам единствено за да видите какво може да стане. Иначе до как се прави движението и това ще ви покажа може би в последващия епизод. Също така ще започна да правя може би на Cinema 4D. Урок Сидо, за тази съм сигурен. Надявам се този първи туториал или урок да ви е харесал. Добавете го в любими, коментирайте го. Абонирайте за клиповете ми в YouTube и VBOL, защото аз там ще качвам. Харесайте Facebook страницата ми, за да разбирате кога качвам още туториали и геймплей клипове. Надявам се, че ви е харесало. Виждане от мен Nexus. Очаквайте следващият ми туториал и чао от мен.